практическа част, практически съвети как да поработите с всяка една част от вашето вътрешен свят. Възрастен, дете и родител. В предното видео обяснихме всички характеристики на всеки един от тези его състояния. Така. Какво можем да направим? В сесия се отработва много бързо и лесно, като там вече търсим причината, защо сме в едно от тези състояния, защо сме дали превес, по каква причина, откъде идва, може да е от рода, може да е поради травма в детството, най-различни могат да бъдат причините, но нещо, простичко, което вие може да си направите вкъщи, може в медитация, може да си го под формата на записки да си го направите, може просто да си дадете така малко време, да си дадете намерение, че сега се свързвате с своето вътрешно дете, след това с родител, след това с възрастен. И когато го направите, попитайте вътрешното си дете какво ти трябва точно в този момент, от какво имаш нужда, от какво те е страх, какво ти липсва в живота, как мога да ти го предоставя, да ти го дам, с какво мога да ти помогна. След това се свързвате с вътрешния родител и питате и него от какво ме предпазваш, какви опасности ти виждаш за мен и защо ме пазиш точно от това нещо. Много често, например, може да държим вътрешни убеждения и всъщност тогава говори нашия вътрешен родител. Например, страх ме от парите, страх ме от богатство, страх ме от успех, страх ме от самостоятелност, страх ме да имам развитие, защото нещо лошо ще ми се случи, например, или на някой от близките и така нататък. Това е вътрешният ни родител, който ни спира, блокира ни, за да ни държи в безопасната среда, в безопасната зона. И свързвайки се с вътрешния възрастен пък, му дай му свободата, дай му възможността да вземе решение как да помогне на вътрешното дете. Това е начина да се интегрират тези три части в нас и могат и да се излекуват, но там вече най-вероятно има нужда от по-дълбока работа. И нека пак да ви кажа това, че аз си го приемам като това е твоя вътрешен екип. От теб зависи как ще обучиш, как ще развиеш тези три части в теб. Би било добре да бъдат в синхрон, да бъдат балансирани. Колкото даваш на вътрешното дете, толкова даваш и развиваш вътрешния родител и точно толкова и вътрешния възрастен. Не е добре, ако дадеш превес, ако дадеш прекален контрол на една от тези три части. Чуй вътрешното си дете, но не му позволявай то да те контролира, да те вкарва в страхове, в неувереност, в тази позиция на жертва, на не мога, не се справям, няма как. Преоформи родителя да бъде подкрепящ, да не бъде критичен. Довери се на вътрешния ти възрастен. Това е баланса, това е ключът към емоционална зрялост.